разпробие блока да се направи резба. Болт с пружинка, за да се направи резба на това място тук, защото тази помпа, докато е тук и там на блока няма резба. И трябва да има още една планка. И има една планка, която планка се слага на блока. Сега ще покажем как точно стават нещата. Това е всичко, което включва в комплекта. И ароматизатор да ви мирише хубаво. И зъбно колело. Спирай. Така, зимата винтоверт както има. Нашия не знам, но не има вече. Изтръква са марката, планката и двете болчета от капака на семеринга. Тук се разглавя картера, всичко се сваля до това положение. И тази планка, мъртвата, се слага тук. Така. На ръчичка първо, да не езга коверта, защото някой път ловят на криво и става инфекция. Така, карваме на ръчичка и затегаме.